Це ручка? А? Тита? Нема мечити. Дай моли тітка того. Ау. Вика е. Не бе толкова чекаш. Како прави Ивана? Како прави? Айде. Ивана. Где то вам? Где вам? Вам. Вам бежавец. Kurwa, to mi Jerry era como te mati. Че имам со шпански весели да снимам. Добро беше, бебец. Ти почна да збориш, Мари. Що така сте? Що? Що, бе? Не, ти какво е? Ки. Агу, Мари, агу. Абе, кай си ти? Кай си? Ей, кай си ти, бе, злато? Ивана. Кай си? Заслушали, знаеш какво хубаво да нема. И аз почвам да дам. Падна са кучка. Ей, кай си ти? Кай те баня? Те баня сега? Те баня? Да? Те баня? И ще си сладко облечем, мака. Чекай да свикам. Може да го мака? Ивана.